Здравейте, зрители на The Haters BG. Аз съм Николай и ето, че това е първият епизод за канала. Той ще бъде на CS. Искаме сървър и ето този допреди малко играх. Надявам се епизода да ви хареса. Аз ще го бе 10 минутки, защото нямам просто никакво време. Така, влизам. Двойка. Мразя за двойка. Терористите бият. Така. Ще има клипове на други игри, просто давайте, казвайте идеи на лично съобщение. В отбор сме аз, Лай, Бобо и Джеймс. Така, няма ли да ме пускате? Питам дали играем яд. Ще ходим или... Добре, хедшот. Хайде, няма ли да се свършва? Един също един. Олене. Ари! Трепито! Това копре, край. Победа за копре. Не, за терпост. Идиоти! Идиоти! Искаме тук. Не. Тук. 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 Това е достатъчно. Така. Видял ли? Умрете копелета. Къде? Кога? Защо? Не! Сега! Where is... Ох, просто какъв хед! Какъв хед сме? Забравих да ви спомена, изобщо не съм добър на CS. Не се надявайте нещо да правя едно в 5 да ги трепайте в тимата. Аз едва едно в едно ги отрепвам. Така че не искайте много от мен. И победа за нас. Харно да свърши. Добре. Сега 1-0. Смятам, че добре. Ако искате скора или резултатът ви да се промени. Оп, живей! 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 Трябва да натиснете U и наклонена RS, което означава на български Reset Your Score. Да. Няма живи между тях. Не. Едно в 6 ще дам. Така. Още 2-3 игри най-много. Сега. Така. Не! Къде? Олене! Олене! Аз мисля, че аз се срепах. Оле, колко съм тук. Много добре. Добре. Остава 2 на 1. Сега ще нашия ще умре. Не, победах. Ох, най-после ще сложим заглушител. Както виждате, без сон съм, защото съм много. Умрете! Копелета! Не. Няма станност. Наши умре. Това е лошо. Това е лошо. Много лошо. Много. Явно ще се хвърлим и ние да умрем. Къде? Кога? Защо? Не! Умрих! Зареждаме. Добре, на 3 кръв сме, живи сме. Живи сме. Това съм аз. Не? И така.
свършва този рунд и епизодът не ще свърши. Да. Добре. Пустете ако лагвам. И край. Надявам се епизода да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и до скоро.